Здравейте, слънчеви души! В процеса на пробуждането, това, което се случва с нас основно, е, че разширяваме съзнанието си. Именно чрез разширяване на съзнанието ние успяваме да осъзнаем много нови неща. И точно тогава се случва пробуждането в духовен аспект. Без разширяване на съзнанието този процес е невъзможен. И това, което искам да направя днес, е всъщност да ви обясня точно как се случва този процес. Каква разлика за нас самите? Какво усещаме като различно? В пътя на своето пробуждане много от вас знам, че четат различна духовна литература. Също така гледат различни клипчета, включително и мен тук в YouTube. Ние сме част всъщност от този ваш духовен път. И исках да ви дам също така и една различна перспектива на всичко това. Всички тези учения, така да ги наречем, въпреки че те изобщо не са такива, имат една основна цел. И то е не да ви дадат някакво учение, а по-скоро да ви дадат друга гледна точка на нещата. Да разчупят съзнанието ви и да предизвикат този процес на разширяване на съзнанието. Точно поради тази причина всъщност живеем във време, когато има много различни духовни практики, учения и така нататък. И много често всъщност някои от тях си противоречат. Това, което ще усетим като близко, ще вибрира подобно на нашата вибрация. И именно поради тази причина ще се насочим към него. Но добре е да поглеждаме и другите гледни точки. Те ще ни дадат съвсем различна перспектива. И въпреки, че в този момент на нашето развитие много вероятно е изобщо да не можем да осъзнаем цялостно това, което те искат да ни кажат, това няма абсолютно нищо лошо. Важното е, че предизвикват този процес на разширяване на съзнанието в нас самите. Такава е целта също и на Библията, и Корана, и на много други древни учения. И най-интересното всъщност е, че навлизаме в един етап от човечеството, когато тези учения много често дори ще започнат да губят смисъла си. Защото ще разширим съзнанието си още повече. Повече от това, което е предизвикало написването на именно тези учения, които и до ден днешен са стигнали до нас и ги ползваме успешно. И те са много прекрасни. По-скоро това, което искам да ви кажа, е да ги използвате като средства за вашето собствено израстване, а не да се задълбочавате в самите тях. Истината, вашата истина е вътре във вас самите. И колкото повече дълбаете вътре в себе си, анализирайки и изчиствайки блокажите, толкова повече всъщност ще разширявате в своя собствен свят, мироглед и своето съзнание. Как всъщност точно изглежда нагледно, така да го наречем, разширяването на съзнанието като процес? Тези, които са с много по-широко съзнание от нас, говорейки ни, много често не можем цялостно и пълноценно да ги разберем. Всъщност, виждаме правотата в думите им, красотата, усещам я със сърцето си, но цялостно
ги разбираме само след известно време, когато стигнем разширяването на съзнанието, което те са имали в този момент, когато са споделили всичко това с нас. Представете си Земята. Когато все още не сме започнали да се пробуждаме, ние сме просто на Земята и възприемаме света такъв, какъвто го виждаме буквално около себе си. Колкото повече съзнанието започва да се разширява, толкова повече ние всъщност се приближаваме към нашият източник, към Твореца. И толкова повече започваме да се отдалечаваме от Земята. Това не означава, че се откъсваме от нея. Съвсем не. Но помислете си, когато виждате един предмет от високо и когато го виждате отблизо. Когато го виждате от високо, може да го видите от почти всички негови страни. А когато сте наблизо, вероятно ще видите само една малка част от неговото съществуване. Например, ако сте до една кола, вероятно, тъй като тя е един по-голям предмет, вероятно ще я видите само от страната, на която се намирате. Но ако я погледнете от някоя висока скала, например, ще я видите в по-голямата й част. Най-вероятно няма да видите част от другата страна, която е срещу скалата и това, което е отдолу. Всички останали страни ще бъдат видими за вас. Това се случва и при разширяване на съзнанието. Колкото повече разширяваме съзнанието си, толкова повече се отдалечаваме от нещата и може да ги видим в различни гледни точки. И не само ги виждаме в тези различни гледни точки, а ние цялостно и пълно ги разбираме, осъзнаваме ги. Много често съм сигурна, че ви се е случвало, сте чували нещо от духовната литература, което е широко разпространено, като цитати, цитира се постоянно в пространството, в интернет и къде ли не. И винаги сте го намирали за много красиво и сте виждали много истинност в нещата. Но в един момент, когато сте израснали достатъчно духовно, изведнъж някак си поглеждате на това изречение по съвсем различен начин и откривате дълбочината на думите, на това, което всъщност се крие за тях. Точно това се случва с разширяване на съзнанието. И това е всъщност нашата основна цел, идвайки тук на Земята. Възприемайте цялата тази информация, която идва до вас, чрез всичките тези прекрасни духовни канали, по която информацията тече. Колкото и противоречиви тези източници на информация да ви изглеждат понякога, на духовна информация, така да кажем, всъщност много често те представят различни гледни точки на едно и също нещо. Така че, колкото същества има по света, толкова различни гледни точки ще откриете. Пък представете си и когато разширим съзнанието си и започнем да виждаме множество гледни точки. Тогава нещата стават още по-комплексни. И всъщност нашият Творец точно това е целял с нашето създаване. Той ни е пуснал с неговото любопитство по целия свят, за да събираме информация. Да виждаме тези различни гледни точки. Точно поради тази причина ние всички сме различни. И чрез нас, използвайки ни като едни канали на информация, той всъщност изследва целият свят. Така че обърнете се най-вече и предимно към своя вътрешен свят. Там ще откриете вашата собствена истина. Четете, информирайте се, но не приемайте всичко като една чиста монета.
вашата истина е най-добрата истина за вас самите. И тя ще ви помогне да разширите съзнанието си още повече. Безкрайно много ви обичам и се радвам, че скоро ще видя някой от вас и на курса по Чиос енергийно лечение. Местата продължават да се запълват, в което съм изключително щастлива. Групите се събират много прекрасни за сега и нямам търпение да ви видя. Много любов! До скоро!